Автомаратон. Новости от бъдещето и разкази от миналото. Адреналин. Динамика. Скорост. Това е Автомаратон. Предаване за автомобили. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Красимир Панчев, а темата на днешното предаване е едно автомобилно културно събитие, което не бива да остане без внимание, защото е сбъдната мечта на една личност, известен бизнесмен, реализирана като поучебник, нещо характерно за бизнес стила на автора и реализацията на идеята. Преди 7 месеца беше анонсирано откриването на нов автомобилен ретро-музей в село Капатово. На 15 октомври той отвори врати по един впечатляващ начин и запомни се с парад и автопоход на 50-тина ретро-автомобил от Сандански до Капатово в присъствието на разрастващата се общност от ретро-любители и колекционери в Югозападна България, почитатели и гости от България, Гърция, Сърбия. Присъстваха и кметовете на емблематичните за страната туристически населени места на общините Сандански и Петрич, които със сигурност ще привлекат с новата придобивка още туристи. Преди да представя днешния гост на предаването, което е чест за мен и мисля, че е попадение журналистическо, независимо от дългата ми журналистическа биография, ще потърся аналогия между днешния информационен повод и едно културно събитие с международен отзвук и значение. Ежегодно туристическата агенция TripAdvisor, ако сте чували, отличава любимите дестинации на пътешествениците, хотели, ресторанти и други въз основа на мненията събрани от пътешественици и гости от цял свят. Вече е известен победителят в класацията за 2022 година. И знаете ли, ще се учудите, това е един автомобилен ретро-музей, както го наричат автомобилното бижу, Historic Auto Attractions, намиращ се в района на Рокфорд, САЩ. Преди да представя нашия гост, ще обърна внимание на българската среда в този американски ретроавтомобилен музей. Ще напомня една история, която има малко криминален привкус. Historic Auto Attractions включва богата колекция от ретро превозни средства, в това число президентски лимузини, коли и сувенири, принадлежали на знаменити личности от 20 век, като Елвис Пресли, Хауърд Хюс, Мерлин Монро, Джон Уейн и британската кралска фамилия. В този уникален музей се намира и мистериозно изчезнаният през 1992 година от Националния политехнически музей в София бродиран автомобил Пакар Туав на комунистическия лидер Георги Димитров. Този автомобил му е подарен лично от Сталин след Втората световна война. Говори се дори, че в този автомобил се е возил Бевият. Произведени са само 17 бройки в света, автомобилът тежи 7 тона, стъклата му са му дебели 10 см, с частично задвижване и тежат около 200 кг. Исторически автомобил е изнесен нелегално, с фалшиви документи и след това се правят опити няколко пъти да бъде препродаден на рекордни цени, като сменя няколко частни колекции. През 2011 година е конфискуван и предаден от американските власти в Historic Auto Attractions.
У нас за последен път автомобилът беше видян на 11 октомври 1992 година, когато след пълна реставрация от ентусиасти на български автомобилен клуб Ретро, аз съм съосновател на този клуб и познавам тези хора, автомобилът участва в кратко ретрошествие из столицата, София. След това беше оставен на съхранение в фургон пред Политехническия музей, откъдето мистериозно изчезна. Тази дълга история ще завършим с това, че след 10 години, че преди 10 години, през октомври 2012 година, днешният председател на Народното събрание, тогава министър на културата Вежди Рашидов, е изпратил писмо до компетентните власти в САЩ с искане за връщане на незаконно изнесената от страната ни кола на вожда Димитров. Същата подлежи на връщане на основание член 7 от Конвенцията за мерките за забрана и предотвратяване на внос, износ и прехвърляне на правото на собственост на културни ценности. Днес имам удоволствието да ви представя, уважаеми приятели в предаването, днешния ни гост, инженер Теодор Сиковски. Но за цялостното му представяне няма да ни стигне половин предаване. Започва професионалната си... Завършва машинно инженерство в Техническия университет София, сега докторант там. Специализира международни икономически отношения и митническа политика в Университета за национално и световно стопанство в София. Започва професионалната си кариера в енергетиката от Централната енергоремонтна база АД в София, където стига до председател на съвета на директорите и прокурист. Бил е главен изпълнителен директор и член на управителния съвет на енергоремонт холдинг АД, че своята инвестиционна структура Евротех Консул прибави в портфолиото си енергийното дружество КМС ЕОД. Инженер Теодор Осиковски е дългогодишен председател на Съюза по заваряване, бил е член на управителния съвет на работодателите и индустриалците в България КРИБ, на научно-техническия съюз по машиностроение на БУЛ Атом. Два пъти е номиниран от професионалната общност за енергетик на годината и мистър икономика. Участвал е в изграждането на Софийското метро, на ТЕЦ Цанков камък, ТЕЦ Марица Исток 1 и 2. Нещо пропуснах ли, господин Осиковски? Добър вечер на вас и на вашите зрители. Благодаря за поканата и съм поласкан от това, което казахте за мен. Много така топло ме посрещнахте и казахте добри думи. Благодаря още веднъж. Мисля, че това, което казахте, е достатъчно. И аз благодаря. Това не е всичко, но тук господин Осиковски е в качеството си назбъднал мечтата си колекционер на ретроавтомобили и създател на първия частен ретроавтомобилен музей в Югозападна България, по-точно село Капатово, което допълва неговия винен и хотелиерски семейен бизнес. Господин Осиковски, още един път, добре дошли. Надявам се, благодарение на хора като вас, превозните средства у нас, артефактите за своето време, да имат своята достойна съдба. Но какво бихте казал? Защо ретрото винаги ще е на мода? Това ретро автомобилен музей да е световна номер едно дестинация за 2022 година, наистина забележителен факт. Ами, то новото е добре забравеното старо. И всъщност винаги се черпят идеи и вдъхновения от миналото, от историята, според мен. И не само в модата, и в автомобилната промишленост, виждате и сме свидетели на това, как легендарни марки всъщност възродиха
други марки, които се появиха като висок техен клас, като Laurent & Clement, като Maybach, които се появиха последните години, стари марки, които отново се връщат на мода и които са представени като най-висок клас автомобили. Ето сега виждаме един поход на ретро автомобили, за който ще говорим по-късно с вас. Да, с удоволствие ще го обсъдим и него. В момента това, което виждаме, е тенденцията и прибоите на топ автомобилите. Това са обикновено ползвани така наречените млечен бой, които са ползвани 30-те години. Така че няма нищо ново. Всичко, крайна сметка, опира до добрата история и до добрите традиции, които се ползват и в днешно време. А по отношение на музея, за който споменахте, той наистина е впечатлителен. Ще говорим допълнително по-нашироко. Ще искам да ми го представите по-нататък. А от кога сте колекционер на ретро автомобили и първият има за вас сантиментална стойност, доколкото знам? Всъщност аз от доста време имам ретро автомобили, но първият, който е с по-значима стойност и много голяма сантиментална ценност за мен, това е един автомобил Мерцедес, който съвсем случайно го закупих преди 11 години. Когато го купувах и погледнах документите му, видях, че той всъщност е произведен на моята рождена дата и година. И затова винаги се шегувам, че така изглеждам от автомобилна гледна точка, като този автомобил. Това е автомобил, който наистина беше доста ценен, така с много голяма любов се грижих за него и той беше автомобил, който го поставих в винарната. Това Пулман ли е? Не е Пулман, това е един V115 от 69-та година, 200D, в абсолютно автентично, много добро състояние и съвсем като нов, така изглежда, много елегантен автомобил. Сложих го в винарната, защото много държах да го показвам. И така започнаха около мене да различни предложения. Първо видях, че има много голям интерес към автомобила. Предлагаха ми и други автомобили. Видях, че... Това ваша винарна ли? Това в момента е моя хотел. А, хотел? Който се намира в непосредствена близост. А това е Мерцедес от лявата страна. Е Мерцедеса, който е произведен на моята рождена дата и година. Срещу нас фронтално е един Мерцедес, който има много интересна история. Това е, мога да ви я разкажа, ако искате, понеже споменахте в анонса за Елвис Пресли. Именно този Мерцедес е произведен и искали са тогава Мерцедес да пробият на американския пазар и произвеждат тези автомобили от 71 до 72 година. Те са с малко по-различни габарити, доста луксозни са. И неизвестно защо, един от тези автомобили тогава представлява голям интерес за Елвис Пресли. Той го закупува и му го доставят в червен цвят, при което Елвис Пресли казва, че не обича червения цвят, защото неговите фенки рисували с червило върху неговите автомобили. Точно така, знам това случай, а той има и едно BMW 503, да, което присъства в архивите. Същия този Мерцедес, да, в момента в който пристига и той казва, не, няма да бъде червен, за да го карам лично аз, защото е доста луксозен, дава го в местното представителство на Мерцедес и го пребладисват в любимия му син Металик и е известен с това, че е много държава и обичва да го шофира сам. Той до 2016 година беше в музея на Елвис Пресли в Мемфис, след което беше продаден на аукцион и го закупи частен колекционер. Същия модел Мерцедес, показахме тук, абсолютно същия, но друг цвят. Как се разви това ваше хобби? Какво включва колекцията ви сега и какво трябваше да предприемете за реставрация на тези автомобили в колекцията? Аз притежавам в момента мои около 11 автомобила, от които 8 са с така наистина музейно състояние и стойност. Първия, за който вече ви разказах, имам още няколко, които така наистина са доста ценни. Имам един Месершмит, който е единствения в България. Той беше на Маргарит Карабов Месершмит. Той беше изложен в Политехническия музей. Точно така. Той беше собственост на господин и мой много близък приятел, господин Маргарит Карабов. Така, който е легендарна личност в ретро движението на България. Това фактически създател. Създател, да.
Впоследствие, разбира се, издаваше дълго време изписание на тази тема. Да, аз съм работил на три пъти като редактор в това списание. И наистина лично с така заслужаващо уважение. Аз много се радвам, че с него имаме много топли контакти, поддържаме отношения. Той винаги присъства на мои така, събития, винаги така близко до мен. И от него всъщност придобих прословутия Месершмит, който беше в Политехническия музей, единствен в България. Направих му пълна реставрация, без да променям външния му вид. И в момента наистина е една така черешка в нашата колекция. Да, да, нашата. Да, аз започвате вече да говорите и по нещо, което смятам да ви попитам. Разкажете през какви етапи преминава реставрацията на един автомобил, какви трудности и предизвикателства има, каква компетентна помощ потърсихте и получихте. Не само в този бизнес и в другите си бизнеси, а винаги се допитвам до консултанти. В този бизнес имам двама консултанти, плюс някои други, които са... Винаги изтъквате нуждата от компетентни съвети. Човек не разбира от всичко. Хубаво е да чуе няколко мнения, за да може да вземе правилното решение. И въпросът, който ми задавате, трябва да започне с това как закупувате и решавате да притежавате даден автомобил. Обикновено купувам автомобили, които нямат аналог в България, които са единствени към момента поне, или много редки, или произведени да, много малко бройки. Да, аз видях в колекцията ви в музей и по-нататък ще покажем снимки и ще говорим за това. Когато се спреме на даден модел, естествено, тук вече влиза ролята на консултантите. Искам да чуя тяхното мнение. Те казват, че автомобилът е в добро състояние или в добро състояние за реставрация и че наистина е ценен. Тогава минава търговската част. След закупуването на автомобила вече работя с няколко реставратори, които смятам, че са едни от най-добрите в България. Започват, разбира се, това е един дълъг процес. Първо трябва да бъде разглобен автомобила, да се установи какво може да бъде запазено в този вид, кое трябва да бъде подменено, кое е ремонтирано, къде да бъде ремонтирано, след което горе-долу в рамките на около година и половина до две години един автомобил преминава през реставрацията и става годен вече, нали, наистина да бъде ползван като музейен експонат. Има, разбира се, автомобили, които съм ги купувал и са в музейно състояние. Такъв е случая и това е единственият много рядък автомобил, с който много се гордея. Това е Mercedes 300D Adenauer, 60-та година, който е с много ценни... Я разкажете, защо се нарича Adenauer този модел? Моделът се нарича Adenauer и е кръстен на първия канцлер на Федерална република Германия, Конрад Adenauer. Той е, всъщност е бил символ на немския разкош тогава, огромен, много луксозен. И той много е харесвал версията кабриолет. Произведени са само 68 броя от този модел, като 4 са с десен вулан. Доколкото знам, единия се намира в Кралския двор, друг се намира в Индия. От десните вулани, от останалите в Европа са само няколко бройки. Един от тях е наистина и за България е добре, че присъства на все пак и може да се види в български музей. Така, концепцията на ретро-музея село Капатово е постоянен брой автомобили и мотоциклети, включително на други колекционери. Какво представлява експозицията сега? Кои превозни средства са ветераните и кои олдтаймери имат най-голяма колекционерска и историческа стойност? В музея, който изградих, всъщност, това е първи етап на музея. Това са първите 700 квадратни метра закрита площ. Като, разбира се, проектът включва 4 такива модула да бъдат изградени. Това са халетата на музея, вероятно. Това са халетата на музея. Те са изградени по абсолютно всички съвременни изисквания за музеи, противопожарни правила, осветление, подова настилка. Всичко е съобразено с най-новите тенденции в изисквания към този тип сгради. Това е първата част от 700 квадрата. Вътре експозицията е разделена на 4, сектора. Това е единият е сектора, който виждате в момента за постсоциалистически автомобили. Точно така, тук не мога да не отбележа, че за мен наистина
е така голяма гордост и голямо доверие това, че Национална служба за охрана ни повери едни от най-ценните си автомобили да бъдат част от нашата експозиция. Това са двата ЗИС-а, един от които в версия Файтон, който е известен с това, че е посрещнал на 22 май 1961 година, мисля, ако не бъркам, Юрий Гагарин. Наистина много ценен автомобил. Само три са били доставени на времето в България. Тези два автомобила са част от нашата експозиция и това е така голямо доверие. Ето ги в момента. Това са двата автомобила. Това е ЗИС с червения, да, а и черния също. И черния ЗИС, който е ползван наистина тогава. ЗИС-110. ЗИС-110. Той всъщност кабриолета има друго значение. Да, той се нарича Файтон. Много интересно. Двата са. Единият е 51-а, другия е 52-а година. Наистина автомобили, които са част от национално-историческото богатство на държавата и те са поверени при нас на съхранение, което наистина дига много стойността и доверието и в останалите колекционери, които са предоставили свои експонати. Втория сектор, който се така го поддържаме и имаме в музея, това са западно производство автомобили. Третия е популярната марка вече, за която говорихме. Мерцедес, само така историята от 54-та година до 72-та, може би всички модели ги има вътре. И четвъртата, която е най-интересната, защото е слабо позната на българския пазар и публика, това е така наречената американска секция от автомобили. Там наистина има уникални екземпляри, като се започне от Ford T. Виждате го, 1912 година. Той е зелен. Той Маргарит Карабуров имаше такъв Форд по едно време. Този е много специален поради факта, че е произведен преди... Има такъв преди... музей на Мото Фое. На Мото Фое не искам да омалуважавам. Има още три в България, но те са произведени в ерата, когато се запуска конвейера 1913 година. Ценността на този е тази, че както виждате, той е двуцветен. А не, когато се пуска конвейера, всъщност тогава се сваля производителността за производството на един Ford от 13 часа и повече до час и половина. Поради факта, че много бързо е вървял конвейера, Хенри Форд е имал проблем с това, че не са съхнали бързо металните изделия и намира една черна боя, която се нарича Japanese Black, която съхне бързо и затова всичките автомобили, които са от времето на конвейера, са черни. Оттам идва и неговата прословута фраза, че всеки може да си купи какъвто цвят автомобил иска, стига да бъде черен. Да, това знам и аз. Наистина, той е бил впечатлителен бизнесмен, намалява цената. Този автомобил на времето, 1912 година, е струвал над 1100 долара, докато когато пуска конвейера, той намалява цената до 350 долара и всъщност го прави масов автомобил, защото е можело един негов работник с около 3 заплати да си позволи да си точно купи автомобил. Така че за това този Форд специално, който е преди ерата на конвейера, той е медната епоха, виждате, че е с медни ръчно направени елементи в предната му част, няма електрическа инсталация, карбамидни фарове, двуцветен е наистина много ценен и екземпляр, който си заслужава да се види. Включително за нас е голяма гордост, че когато идва за 100 години от създаването на Форд, да, ето го отново Форда, когато Лиза Форд, внучката на Хенри Форд, идва в България, тя предпочита и желая да се вози на този Форд и ние имаме автограф от нея, който е приложен към документацията на автомобила. Така че наистина това е нещо... Това е голяма велика. Да, това е нещо много ценно, оригинален подпис и наистина го е оценила, че е прекрасен екземпляр. Това е първия от американската част на експозицията в нашия музей, след което следват автомобили, които са ни предоставени от много известен руски колекционер, голям наш приятел. Той се води един от петте големи реставратори на американски довоенни автомобили в света. За мен е чест, че е приятел и работиме заедно. Едуард Асилео е неговото име. Наистина присъства много активно в България. Надявам се да направим няколко автомобила и съвместно с него. И той ни предоставя няколко чудесни екземпляра, от които един е Пьер Сарол,
Може би това е първият автомобил, който... А този автомобил какъв? Ето, това е Pierce Arrow. Тя е много известна стара марка Pierce Arrow. Това е автомобил, който е произвеждан от 2009-та до 2029-та година, когато, за съжаление, е погълната от друга марка. Самата фирма, тогава американската криза и депресия, всъщност се води до банкрут. Но това е символ на изяществото и на американската така тогава лукс, разкош. Ползвани са като лимузини от Белия дом. Само ще ви кажа, че има зачатъци на климатик в този автомобил, който този екземпляр специално е 29-та година. Много разкошен, много пищен, с много хром, с огромен двигател, страхотен екземпляр. И той е част също от колекцията, която може да бъде видяна. Разбира се, след това е, има, няма как да се мине без Packard. Знаете, че от Packard е всъщност до голяма степен е заимствован ЗИС-овете, за които говорихме. Една наистина представителна американска лимузина. Имаме, разбира се, и един автомобил, който е от 70-те години, гангстерски стил, американски автомобил, един Буик. И няма как една американска колекция да не мине без един Кадилак, който е символ на американския просперитет. Деламот Кадилак, основател на селището на Трите бряга, Детройт. Точно така. Нали, той, разбира се, безкрайно дълъг, с безкрайен двигател, с безкрайен лукс. И, разбира се, това допълва нашата колекция. Наистина, смятам, че за всички посетители, които биха имали желанието, времето и интереса. Това е? Това е Кадилака. Ето го, Кадилака. Много хром, много лукс. Наистина, един страхотен автомобил. Да, виждам, че имате много редки автомобили и са успяли да ги реставрирате перфектно. Автомобилите се намират, всичките са в работно състояние. Движат се. Всичките до един се движат, всичките автомобили се поддържат в идеален вид. Всеки четвъртък полагаме грижи за тях. Подготвяме ги за активните дни, петък, събота и неделя, когато, разбира се, е най-големия поток от посетители в музея. И държиме да бъдат в безупречно състояние. Периодично се припалват, някои от тях се карат, за да може да се, разбира се, да се раздвижват. И това е много важно за поддръжката и съхранението на автомобилите. Така че опитваме се да спазваме всички тези изисквания, които са необходими за една добра форма на автомобилите, експонатите и музеят. Това пък от своя страна води до отговори на вашия въпрос. Как другите колекционери се отнасят към предоставянето. Ние не сме взели много експонати, но има експонати, които бяхме длъжни да вземем, за да се направи наистина една добра колекция. И, нали, първоначално, разбира се, много от хората. И това е съвсем разбираемо, защото всеки, който притежава ретро автомобил, той влага много сърце и любов в него и в неговата издръжка, поддръжка. И предоставянето, даването на един такъв автомобил, разбира се, притеснява голяма част от хората. Да, във връзка с това аз исках да ви попитам за повишаване на интереса, съгласно концепцията, която имате за музея, всеки месец да обновявате експозицията и да каните и други колекционери да покажат своите машини. Всеки месец е прекалено кратък период от време, но ще подменяме концепцията, като в зависимост от броя на експонатите, интереса, който в момента ще се, разбира се, ще се прояви към това наше начинание, може би ще преминем и към втори етап, където ще покажем по-спорт карове. В момента имаме така предложение и аз имам един автомобил, който да бъдат малко по-различен клас от тези типични лимузини, които показваме в момента. Също така, смятам, че ще покажем в откритите ни площи, в преговори сме в момента, една влакова композиция, така ще покажем по-интересни неща, за да може не само любителите на автомобилите и мотоциклетите, така да има повече атракция за публиката и хората, които искат да ни посетят. Местната изпълнителна власт в лицето на кметове на близките населени места посреща с задоволство това, което правите, защото и демонстрира съпричастност, оценявайки вашия принос по достоинство, тъй като това ще подпомогне развитието на туризма в този район, този музей.
В района, в който се намира музея, разбира се, че е основното, един от основните отрасли, в който се развива, това разбира се е туризма. Слава Богу, той е доста благодатен с това, че има религиозен туризъм, спа туризъм, винен туризъм, ловен туризъм. По-нататък ще ви попитам конкретно с това да изкажете повече. И това е едно чудесно допълнение към атракционите, които се представят в пакета от такъв тип туристически възможности, които да бъдат посетени, да бъдат показани на туристите. Местната власт работи много добре от самото гледам начало. Гледам на снимките при откриването на музея и похода са кметовете и на Сандански и на Петрич. И двамата поддържаме много близки приятелски отношения с тях. Винаги са били и са откликвали. В случая с Сандански направихме и първото рали, което ще стане традиционно. Господинът Димитър Бръчков, който е на Петрич, винаги е подпомагал, разбира се, всички наши инициативи. Никога. Винаги са били съпричастни. Разбира се, ние развиваме и доста така социална дейност в този край, като компания, като фирма. Всяка година предоставяме за деца в неравностойно положение, предоставяме подаръци, поддържаме местен младежки баскетболен клуб и други много инициативи, които правим. Така че работим отлично и те винаги са плътно до нас, до мен, във всички наши начинания и наистина работим чудесно. Колекционерите на ретро возила в Югозападна България са около 50-тина и наскоро в Сандански беше основан ретро клуб Класик с председател Костандин Ефендийски. Вие също сте сред членовете и инициаторите. Като бизнесмен, вие сте известен със способността ви да предизвиквате товари и да обединявате и неведнъж сте избиран на изборни ръководни длъжности и постове. Господин Ефендийски е наш много близък приятел. Той е по-известен, всички го знаят, като Бранко. Бранко е известен в цялата страна. Аз в случая не мога да кажа откъде идва този негов прякор, но той наистина е впечатлителна личност. Той е председател на клуба и е редно да е той. Освен това, той е един от най-добрите реставратори на мотоциклети в България. Личност, която много разбира. Беше редно такъв заслужил човек, който се е отдал и целият му живот е минал с реставриране на автомобили и мотоциклети, да бъде председател и той да бъде емблемата на Санданския ретро клуб. Разбира се, ние като бизнесмени всичките стоиме до него и му помагаме с това, което можеме. А то е с контакти, с знания, с финансиране, с организационни възможности. И наистина тази година се получи впечатлително мероприятие. Присъстваха от цялата страна собственици на автомобили, стана страхотно рали. Разбира се, ще ви попитам за това. Да, ралито беше наистина страхотно. Самия район много предразполага. Това са Мелнишките пирамиди. Става дума за Класик Кар Тур, спа и вино Сандански 2022. Точно така. Вино и автомобили. Това беше така мотива и името на това наше начинание. Естествено, най-хубавото нещо беше, че беше хубаво времето. Времето беше страхотно, защото предишния ден имаше дъжд и ние бяхме доста притеснени, че ако и на следващия ден. Но времето беше страхотно. Отделно. Ето го. Да, виждате, страхотно време. Ралито. Страхотно време, ралито, страхотна организация. Присъстваха наистина колеги от цялата страна, много местни почитатели. Наистина се превърна в един чудесен празник. Мисля, че не само от Сандански, от много съседни общини идваха хората, гледаха и се радваха на автомобилите. И се получи празник, който сме решили да разширим следващата година. Да бъде. Точно това да. Вие планирате, даже сте започнали подготовката за следващото. Толкова са въодушевени всички колеги, толкова са въодушевени от наистина искрената благодарност, която получихме, както казаха някои от другите клубове. Това в София не може да стане, защото тук по друг начин се организират нещата. Там имаше мащаб, голяма поддръжка отново от местната администрация и стана един страхотен празник.
който сме започнали подготовката, искаме да го направим по-голямо тази година като, като времетраене и да се нарича Рали Пирин, което да бъде няколко дни, да обхваща по-голяма територия, отново да бъде така съчетано с различни атракциони и смятам, че стане нещо наистина, което да се заслужава и да привлича хора от цялата страна. Разкажете ни още за деня на откриването на музея в Капатово. Как протече и кои бяха официалните гости? Ами всъщност от администрацията, която представителната администрация в района присъстваха всички, като се започне от кметовете, местните депутати, за съжаление, поради здравословни причини, областният управител, наш голям приятел също и така споделящ нашите идеи, не може да присъства, изпрати поздравителен адрес. Ние всъщност административно бяхме подкрепени от всички. Естествено, ето беше... откриването на музея. Виждате тук, че освещаването беше лично от негово светейшество митрополит Серафим. Кой е този мъж с шотландската количка? Това е легендарна личност. И така, българи ли? Българите, българи не, да. Това е господин Желев. Той е на ретро клуб София председател. Човек, който е отдаден целия му живот, е минал само в автомобилите. Другият е господин Камен Михайлов, представител на ФИБА. Виждате Искрен Миланов, или Чичо Искрен, както вие го нарекате. Да. Го познавате добре. Те е позната неговата рубрика в YouTube. Да, там това са местния ретро клуб. И в общи линии всички представителни лица участваха с удоволствие на... и казаха добри думи. Но освен тях мога да кажа, че интересът, който беше от хората, които бяхме поканили, местни хотелиери, бизнесмени, но и като цяло интересът, който беше откриването, беше наистина впечатлителен. Доста хора се появиха. Трудно успявахме с организацията и рали и места. Наистина стана страхотен празник и хората. И от тогава всъщност има непрекъснат поток от хора, които идват от уста на уста, и аз благодаря и на вашето предаване, защото това е една отлична реклама, все пак, за нашето начинание и оценка. И хората от уста на уста, защото все още сайта ни се обработва, непрекъснато има огромен туристически поток и интерес. Искам да ви задам и някои въпроси за вашия бизнес. Вие сте притежател на лозови масиви, на винарната Златен Рожен и на спа-хотел. Разкажете ни за началото и развитието на този бизнес, а също така да разкажете за туристическия потенциал на района. Има дадености, природни, исторически, но много е направено. Как бихте посрещнали гостите в района? Кои са близките дестинации, които бихте отличили? Първо това, което искам да кажа, е, че аз нямам нищо общо с този район. Имам предвид като семейство, като происход, като происход, но ми е много близък на сърце. Топло, приятно, красиво, добри хора. Всичко естествено се случи много случайно. Не е плод на някаква бизнес стратегия или инвестиция. Всичко е правено от емоция, всичко е правено така от сърце. Да, но има повече хора като вас. Може би затова и така нещата се получават, защото си личи, че се правят с любов. Първото нещо, което така случайно се случи тогава, се купи училището в село Рожен, което в момента е, това е сградата на хотела. После се започна с покупка на лозови масиви, за да си правим вино за хотела, след което мащаба стана голям. В момента сме един от големите собственици на лозови масиви в района. Купихме така и още една фирма, която беше близко до нас, беше решила, че е труден този бизнес. След което се построи винарната, тя стана туристическа така атракция винарната и започнахме да развиваме този бизнес по съвсем различен начин, защото обикновено се свързва като спа така дестинация района. А той е толкова богат, вие ме питате къде. Не, че ние организираме винаги, включително и този уикенд имаме гости, на които сме им организирали екскурзия. Задължително трябва да се посети преподобна Стойна. За мен това е едно така место, което всеки българин трябва да знае и да почита, особено с дървото Чинара, който е с историята на българската държава и години вътре в него. Да се знае, че е най-стария манастир в Европа, 8 век.
За самата история на преподобна Стойна, която за самата Ванга е казала, че е с по-силна аура от нея. Тя също има сходна история. Била е сляпа, била е сирак, прокудена от войната, прибрана в този манастир. Разбира се, трябва да се, не може да се пропусне и древния град Ираклея Синтика, който е бил стратегически град, асоцииран към Римската империя, който е държал този така важен тогава проход, единия към Егейско, към другия към Адриатическо море, към Европа, който казва, че тогава е наброявал 40 000 човека, което в днешно време е 6 милиона. Представете си какъв град държава имал, който трябва да се знае, да се вижда. И много други неща, които хората просто, аз споменавам, просто по-непознатите. Иначе, разбира се, храм паметника Баба Ванга, Роженския манастир, Мелник, разбира се. И там е необятно, е като атракциони, като места, исторически места, които могат да бъдат посетени от туристите. Живеем в нелеки времена, но вие винаги сте приемал предизвикателствата наистина като възможности и сте насочвали успешно бизнес начинанията си, както и в нови области. Как се отразиха на вас кризите, които следваха като чули една след друга и защо трябва да сме гъвкави? Аз не искам да използвам клишета в случая, че кризите дават възможности, защото не всички кризи дават възможности. И зависи от типа криза, и зависи от типа бизнес, който е в случая. Но разбира се, че човек трябва да бъде гъвкав и трябва бързо да променя концепцията си. Например, аз ще ви кажа за нашия винарски бизнес. Ние бяхме винарна, която беше така ориентирана от среден към висок клас вина. И те, респективно, кореспондираха с ресторантите. Когато сега се случи това с затварянето на ресторантите по време на пандемията, много бързо в рамките на 2 месеца преориентирахме нашето производство и влезахме в по-нисък сегмент вина, които влязаха в търговската мрежа, нещо, което до момента за нас не беше представлявало интерес. И благодарение на този наш ход, който направихме, всъщност успяхме да минем спокойно през нея. Така че, според мен, човек трябва добре да си познава бизнеса, пазара, възможностите и да бъде бърз, за да може да се ориентира в моментната ситуация, която, разбира се, е променлива. Или, както са казвали древните римляни, няма нищо постоянно. Всичко се променя. Помагате и на бежанците от Украйна. Как успявате и как помагате в този случай? Аз съм свързан с град Харков от много години, поради ред причини, и учене, и бизнес, и, разбира се, съм кръстник на близък мой приятел, на неговото дете. И това, което се случва там, е една трагедия не само за Украина, аз смятам, че това е една трагедия и за самата Русия, с която също съм учил. Имам доста приятели от едната и от другата страна, но в случая, тъй като говорим за Украина и за това, което се случва, това нещастие с тези хора, помага се по всякакъв начин. Първо, че моя приятел от Харков живее в близко до моя офис в момента и работи в моя офис. Включително и тази седмица закупувахме и изпращаме на всеки 2 седмици в момента вече зимни дрехи, термобельо, чорапи и други неща, които можем за украинската армия. Включително, даже не знам как се стигна до тази тема за Украина, съм с... Какво бихте си пожелали, може би, на нашия бизнес, на българите и България? Значи, първо бихме си пожелали на всички да сме здрави в тези времена, да има мир и да има любов. Това е най-важното. А за бизнеса да имаме устойчивост и всеки трябва, разбира се, да бъде достатъчно упорит и да постига своите цели и мечти. За мен вие сте личност от голяма величина и чест и достоинство. Като че ли всичко при вас минава като по учебник. Удоволствие за мен е като журналист за годишна практика. Вече бяхте гост на предаването Автомаратон. Пожелаваме си нови срещи, а на вас и семейството ви здраве и просперитет за напред. Благодаря ви за добрите думи. Пожелавам на вашето предаване така наистина голяма публика. Винаги, а когато имате нужда, желание и възможност, бихме си говорили за автомобили.
и пожелавам успех във всички бизнес начинания на вас. Аз се надявам, че това не е последната ми среща. Уважаеми зрители, благодаря, че бяхте с нас. Довиждане до идната сряда в 17 часа. Автомаратон. Новости от бъдещето и разкази от миналото. Адреналин. Динамика. Скорост. Това е Автомаратон. Предаване за автомобили.